22 април. Не знам дали е рано, но със сигурност е сутрин, още преди 10 часа. Най-доброто време е да хванем деня за рогата, нали така беше? Да се захванем с деня и съответно да го направим такъв какъвто искаме. Възможно ли е всъщност да направим деня нещо? Най-вероятно не, но какво можем да направим? Можем да променим себе си в деня и така деня да стане различен. Можем да променим собственото си поведение и така. Смисъла за нас в този ден ще бъде фиксиран. Там, където ние го искаме, ние ще можем да насочим поведението си към правилните цели, към това, което е важно за нас. Неделя означава не правя. И дело означава действие. Не дело означава да не действам. Нещо друго, което е много интересно. Не деля като неделя. Паралелно си мислим за това. Какво е провал, какво не е провал. И естествено това са размисли или размишления. Понякога е разпилян и друг път по-малко. 22 означава четворка, което означава, че едно такова ми е малко отнесено. Не само на мен, на всички ни е малко отнесено. Малко сме загубили центъра. Но неделята означава точно това. Център. Онзи, който е в центъра и който не дели. И така, в този ден ние имаме да не работим, да не се занимаваме с някакви дела. И имаме какво да правим още? Да не делим, т.е. да не окастряме реалността. Помислете си, както и вчера говорихме, ние правим едно нещо, много манички неща. Разделяме голямото на малки неща. И естествено, владеем малките неща, точно както казахме и преди няколко минути в началото. Ние не можем да овладеем деня, но можем да овладеем собственото си положение в него, собственото си поведение, собствения си смисъл. И чрез себе си да овладеем деня. Всъщност ние можем да населим много малка част от този ден. Ние можем да населим собствената си част, нашата малка ниша, нашата малка губерния. Губерния означава място, което управлявам аз. Област, в която аз управлявам. Губерния. Ако аз съм губернатор, разбира се. Това, което ви предлагаме, вие да станете губернаторите, аз да стана губернатора на моя ден. И всъщност ние да определим кое е важно в този ден. Слънцето, което свети, не дели. То не дели бедния от богатия, то не дели мъжа от жената, не дели детето от родителя, бащата, майката, не дели поколенията, не дели расите, етносите, верите, не дели по никакъв признак. Слънцето просто свети. И така ние имаме да не делим и да възстановим света си. Онова, което управляваме като малко, окей, разбира се, вземаме се само това, с това, което ни е помяра. Простираме се според килимчето си. Това не е лошо. Това означава да живееш според предназначението си, защото има неща, които зависят от теб. Например, да си оправиш леглото, да си оправиш лицето или тялото. Ето това означава да се простираш според чергата си. Да помогнеш на собственото си семейство или да помогнеш на собствения си дом и на собствената си околност. Да стане по-добра или поне да не се влошава. Ето това означава да изпълниш дълга си. Може би за слънцето задачата е да не дели и да огрява навсякъде. За нас, ако ние сме това слънце, нашата задача е да огреем в нашата си околност. Там, където нашата светлина е чакана, където е важна. И съответно в нашата околност да дадем най-доброто. Да не затормозяваме другите. Да не им пречим. Ето това е важно. Да им носим красота, да им носим удовлетворение, да носим решение, да не носим нови проблеми, а обратно, да решаваме старите проблеми. Доколкото е възможно, да дадем на хората самочувствие, спокойствие, да им дадем хармония, красота, да им дадем любяща подкрепа. Не е задължително да обичаме всички, но е достатъчно да сме непривързани и да разбираме, че наистина всички се нуждаят от щастието си, от спокойствието си, от добрия си живот, може би от добрата си кончина, от добрата си смърт. Тогава, когато е предназначено нещо да завърши, нали, струва си това да е най-добрият завършек
всеки от нас се налага да започва неща и да завършва неща. И знаете, че е хубаво да започваш по добър начин. А още по-хубаво е да продължиш по добър начин. И естествено, най-накрая не ти е безразлично. Важно е да завършиш по добър начин. Независимо дали става въпрос за закуската, за сутринта, за интимността, например, или пък за целия ни живот. На нас ни е важно не само да имаме красиво преживяване, а важно е да си отпечатаме това красиво преживяване, да си направим снимка на красивото преживяване. Важно е да я споделим, например, в социалната мрежа, да покажем на другите къде сме били, какво сме направили, с кого сме били, че сме били щастливи, че е било красиво, че ние сме впечатлени. Искаме да дадем на хората да усетят от това, което ние сме имали, да ги направим съпричастни, да разберем и те да разберат, че не само, че е било хубаво, ами ние държим и на тяхното харесване. И така, виждате, че социалните мрежи изригват, те стават все по-големи и ние все по-малко делим своите от чуждите. Даже може да се окаже, че има хора, които не познаваме и лайкват по-често наши снимки и знаят повече какво правим, отколкото знаят собствените ни близки деца или родители или партньори. И така, скъсяваме дистанциите, не делим. На нас ни е важно, освен самото събитие, спомените за събитието да бъдат одобрени. Нашите снимки са спомени за впечатленията ни, за преживяванията ни. И много ни е важно как ще ни приемат другите и как ще приемат нашето преживяване другите. Може би те ще си направят сметки за техни преживявания, ще поискат и те да направят нещо красиво или да прекарат по красив начин този ден или седмица или месец. Може би някои ще планират с години да отидат на място, на което ние сме отишли. Може би ще си припомнят места, на които и те са били. И така, някои красиви неща предстоят, някои красиви неща са отминали, някои сме в средата на красиви неща и така взаимно си помагаме, докато си разказваме. Наплитаме историите си отново и отново. И това е красиво. Неделя. Неделя. И едновременно с това не действам. Не аз действам. Всъщност, представете си този простор, този свят, който се саморазкрива на всички ни, един по един. Или на гроздове, на групи. И за да сме щастливи, да сме успешни, ние имаме да не се делим от другите и да разберем, че сме част от едно цяло. Ето аз имах една изключителна седмица, бих казал 8 дни, в които наистина преживях велики неща, мечтани неща. В известен смисъл това беше едно от пътешествията на живота ми. Бих казал, че много мечти, много сънища, много легенди и митове в личния ми свят успяха да оживеят, успяха да се докосна до неща, които ме вълнуват целия ми живот буквално. Плод на мои изследвания, любими книги, любими преживявания, теории, хипотези. Докоснах се до това. Дали е достатъчно и дали не, няма никакво значение. Важното е, че могъщо преживяване, да се потопиш в нещо, което иначе си наблюдавал от високо. Нали? Това е като да си в орбита на една планета и след това да се спуснеш на планетата. Сега да ви припомня за враждебната планета и невраждебната планета. Естествено, много по-добре е да се окаже, че тази планета наистина е приятелски настроена. И че, освен че аз съм приятелски настроен, не съм покорител, не съм завоевател. Не е по лошия начин, не я разрушавам. Много е важно и тя да не е враждебна към мен. И тя да не ме руши. Аз не искам да я експлоатирам. Идвам с приятелство, идвам с любов. Идвам като колекционер, оценител. Всъщност, какво колекционирам? Колекционирам не взимане и отнемане, не присвояване, а по-скоро даване, обмен, харесване, респект. Какво колекционирам? Обогатяването в по-смисления свят, свързването, спускането на мостове, разпознаването, припознаването един на друг. Древността, която е жива, идеалите, които са били актуални, може би, преди 6000 години, преди 600 години. Илюзията за време и пространство. Най-различни неща. Въпросът е вие какво може да направите. Ето аз си размишлявам така пред вас, говоря си, пиша, рисувам, отвличам се, може би се връщам обратно, но помислете си, шестицата е
числото на месеца. Шестицата означаваше красота, означаваше материализация, любов. Въпросът е вие какво ще пожелаете да материализирате. И мисля, че това е отново смисъл на този ден и на това споделяне. Новото начало, което е свързано с това, което ще пожелаете да създадете. Едно от най-важните послания на Франция, например, за мен, Франция като историческо място, като културно място, като средище на материализатори от огромен мащаб, гении на материализацията. Да пожелаеш да направиш нещо красиво, на красиво място. Да си позволиш да вярваш, че имаш какво да добавиш. Това е невероятното послание и за мен лично е велик дар на Франция. Кураж, сърцато, да се осмелиш, осмеляването на Франция, да си достатъчно самоуверен, ако щете нагъл, да си въобразиш, да си арогантен, но по един красив начин, че да, колкото и да е хармонично всичко, колкото и да е красиво всичко, колкото и да е впечатляващо всичко, че аз имам какво, ти имаш какво да добавиш, ние можем да добавим нещо и този свят може да стане по-красив с нас. Слушам Равел, слушам Дебюси и разбирам какво е било. Разбирам, защото Париж вече значи нещо друго. Côte d'Azur или там както се казва. Ница, Кан, Югоизточна Франция, Южна Франция, те са неотменимо свързани с това изкуство, но наблюдавам замъците, наблюдавам църквите, катедралите на Франция, преживявам ги, вървя по тези улици, населявам някакви помещения, посещавам ги. Някои от тези места бяха от 13 век, някои от 9, от 10. Имаше места, които са от 6 века преди Христа. И е имало цивилизация, не е въпроса. Да, ясно, че природата е имало. Имало е активна цивилизация. Изключително много келтски места, естествено, във Франция. Римската империя по-късно, несъмнено християнството. И съответните династии, които всеки един от тях така сърцато добавя. Добавя култура, добавя арт, добавя богатство. И това е посланието. За мен Франция наистина велика лидерска държава. Практически в известен смисъл Америка е невъзможна без Франция. Америка в смисъл на Съединените щати, американската мечта. Те са невъзможни сякаш без тази френска мечта. За мен толкова са свързани нещата и ето това послание. Бъди лидер, открий слънцето в себе си. Независимо, че си мъничък, че си малък, ти си част от едно цяло. Едно велико цяло. И това велико цяло търси да се самоизрази. Откри тази част в себе си, която може да те направи творец. Творец в смисъл да добавиш. Осмели се да оставиш нещо в този свят. Защото твоето бъдеще, ако си позволиш да бъдеш велик, поне за малко или велика, естествено, имам предвид. Няма значение кой е пола, неделя, мъж, жена. Ти имаш съвършено място на Твореца в себе си. И този Творец може да твори, независимо дали това е илюзия или не. Но когато ти си позволиш да мечтаеш, че можеш, ти ще се посветиш на изпълнението на тази мечта. И това, което сега за теб е бъдеще, което е мечта, което е нереално, ти можеш да го материализираш. То в един момент ще стане реалност. Да, може би ще посветиш 5 месеца или 5 години или 50 години на това, но нещо ново ще се случи. Само да ти кажа, че онова, което сега е бъдеще за теб, много скоро ще стане минало за теб. Преди да се усетиш. А за другите хора ще стане просто единствено естественото настояще. Отиваш в църква, иди в най-близката църква или се разходи, или дори обходи с поглед сега през прозореца. Какво виждаш? Виждаш нещо, което за теб е настояще, нали? То те обкръжава, но не забравяй, че това обкръжение е било нечие бъдеще. Преди някой да го мечта или да го мисли или да го планира, то е било невъзможно. Но за теб сега е естествено обкръжение. Ето това мисля, че можем да направим. Мисля, че можем да си дадем сметка, че създаваме култура, че създаваме нещо смислено. И вярвам, че освен просто алчност, завоевателски дух, безхаберие, надпревара, като несъмнено е била мотив на хората през хилядолетията, през вековете, има и нещо друго. Да се осмелиш, да направиш по-красив свят или по-удобен свят за хората наоколо.
да повярваш, че можеш да построиш църква, която да бъде църквата на, на поколенията, там да се срещат хора, да си поднасят цветя, да скърбят, да изпращат своите близки, да посрещат своите близки, да се венчават, да са свидетели на чужди венчавки, да обядват, да вечерят, да закусват, да правят нови круасани или пък да носят някаква нова музика или да носят впечатления, да носят културата си, да покажат талантите си, да покажат негодуванието си. Виждате ли, създаваш среда, в която други ще могат да споделят техните таланти, да споделят техните скърби и радости. Ето такъв тип артистична арогантност, осмеляване и дух ми даде Франция за пореден път. Това, което усетих, аз много обичам Франция, но Франция как ме обичам. Осмелете се днес и ще видите, че в това осмеляване, да се осмелиш да мечтаеш и да се осмелиш да, да сбъдваш мечтата си, вие ще преоткриете един нов себе си. Този нов себе си ще ви открие повторно един нов свят. И така, не се делете от мечтата си. Учете повече за нея, разгръщайте и ще видите как тя става много по-красива и как докато я осъществявате, разбирате, че този свят май е доста красив. Много по-красиви са отношенията между хората, отколкото сте си представили. И когато пожелаете да давате на хората, точно както когато им показвате снимките си, и вие искате да ги харесват, хората откликват. Те харесват, например, ваша снимка от ваше красиво преживяване или от вас самите. Красиво лице, прическа, кой знае, може би красиво уловен момент, светлина, дрехи, фон. Когато хората харесат нещо ваше, изведнъж откривате, че и вие повече ги харесвате. Не ли така? Когато някой ти харесва дрехата или новия диск, или новите слушалки, или новия телефон, или кой знае, нещо ново. Новата ти песен, новия ти текст, новия ти ивент. Когато хората те харесат, ти изведнъж ги чувстваш по-близки. Почваш повече да ги харесаш. Почвайки повече да ги харесваш, усещаш, че те повече те харесват и така. Почвате да растете по спирала. Ето тази нула, тази осмица, която днес се получава отново. По спирали почваме да се харесваме повече и да се вдъхновяваме повече. А в този обмен харесването расте още повече. В харесването расте признателността, че сме заедно. Творчеството, новите идеи става по-красиво и всъщност ти откриваш, че другите са нови, че ти си нов. Ето това самообновяване. Да си позволиш да се самообновиш, да стане по-красива реалността, да създадеш нова култура, тази нова култура да създаде нова култура. Точно както хората, които са създавали къщите, площадите, църквите. В Родес, например, някакво световно неизвестно градче, откривам църква, която е строена 400 години. Грандиозна църква. Почти никой не влиза там. И поне, когато аз бях там, излезеше съвършено празно. 400 години някой да строи църква. Крепостни стени. Потърсих в интернет, няма никой. И въпреки това, представете ли си какво означава да строиш нещо, което пленява другите, до степен, до която и те искат да строят това нещо? Представете ли си колко поколения строят едно красиво нещо? Не е просто църквата със сигурност. Не е на сила, не е въпрос на данъци и такси, но хората, които се пленяват от един по-красив сън и които пожелават да го сбъднат и които откриват нови нива на връзка помежду си. Християнството, например, ето неделя е свързано с християнството, Христос, възкресението. Възкресението на Европа, възкресението на света, който не се дели на нашето село и на съседното, и на нашето малко графство или на съседното. Света, който решава да се обедини около една обща вяра. Някои по-бързо, други по-малко, по-бавно. В един момент ние решаваме, че сме сродени, че сме си по-близки, че ще се харесаме, че ще си взаимодействаме, ще си сътрудничим. И виждате ли, този дух на единението, този дух на братството, този дух на сестринство, на равенство, в някаква красота, усмеляване да бъдем по-близки, да се озовем по-близки, да правим красиви неща заедно. И така, отново и отново, когато авансираме другия,
със своята мечта, със своя идеал, със своята красива визия за него или за нея. Тези хора са готови да, при равни други условия, са готови да правят нещо повече със себе си, да направят нещо по-красиво с деня си. Когато те постигнат нещо ново, по-красиво, когато те се осмелили и ние видим красотата на тяхното творчество, те добавят към този свят, от който ние сме част. Нашия свят става по-красив с тяхното изкуство. Тяхното изкуство ни привлича. Ние искаме да направим нещо още повече, да добавим още повече харесване, благодарност, признателност, вдъхновение. Искаме да обогатим тези хора, искаме да им покажем, че ни харесва, че не сме толкова различни, че ние обичаме красивите неща, че ценим това, което те ценят. И така, засилваме се, правим нещо повече, засилваме се, постигаме нещо повече, осмеляваме се, измечтаваме нещо повече, пътешестваме повече, ставаме нови. Помагаме на хората около нас да се обновят. Намираме нови мотиви, добри мотиви, облагородяваме околното. И така, без да делим, света нараства, става по-красив. Все повече и повече неделими от този красив свят, добавяме своето изкуство. Осмелени обновяваме света, който се оказва още по-добър, отколкото сме си го мислили. Той ни обновява, ние се самообновяваме и така по спиралата, отново и отново, един все по-красив свят. Ето това е. Покамвам ви да размишлявате и вие, да усетите, да разпишете, да сътворите, да образувате такива кръгове на творчество. И да продължавате. Мисля, че слънчевата седмица, не делящата седмица, е това, което може да си поставите в центъра на живота и да усетите края на тази седмица, началото на следващата, да усетите творчеството и поканата към творчеството. И да разберете, че лидерът е творец на по-добра реалност. И ако лидерът вярва в по-добрата реалност на околните, те също ще са по-склонни да вярват в собственото си умение. И всеки от нас ще открива повече връзка със света, точно както ако отидеш на непознато място и се разходиш 2-3 пъти, после пиеш едно кафе или вода, или фреш, разходиш се още, поседнеш, пиеш вода, поогледаш, поснимаш. Втората и третата разходка те карат да се чувстваш по-добре. Когато се връщаш към хотелското си там, място или стая, се чувстваш по-добре. Когато отпътуваш и се върнеш на същото място, се чувстваш още по-добре и някакси разбираш, че ти си бил неотделим от това място. Все повече неща, ето това е смисъл на пътешествията, нали? Независимо дали в ум, в картинки, със сетивата, естествено и физически. Колкото повече пътуваш, толкова повече разбираш колко си неотделен от целия свят. И така ставаш по-голям. Същото заради което четем книги, същото заради което слушаме музика, гледаме филми. Така порасваме. А какво е това да пораснеш? Не е ли просто да разбереш, че никога не си бил малък и да си припомниш това, че си много по-велик? И всъщност великото откритие, това е откритието, че сме част от голямото. А откривателите, които са водили дневник за нас, ни помагат ние да открием себе си в техните открития. Красотата на всичко това. Кои бяха числата тази седмица? 7, 4, 2, беше понеделника, вторника, 8, 5, 9, срядата, деветката, шестицата и петицата, четвъртъка, единицата, седмицата, тройката, петък, 2, 8, 6, събота, 3, 9, 8. Това звучи като спортото. Неделята. Четворка, единица. И пак единица и четворка. Това е днешния ден, 22-и. Да, съдбата е като лотарията, но колко е красиво, ако за теб значат числа, краски, с които можеш да рисуваш, форми, които можеш да подреждаш, тонове, полутонове, които можеш да нареждаш в красиви мелодии, прелюди, може би, красиви импресии. Този свят, който те е впечатлил по толкова великолепно красив начин, че ти можеш да си въобразиш, че можеш да добавиш към тази реалност и към тази реалност, която изглежда натурална, да добавиш своята изкуствена. Шестицата е точно този смисъл на изкуственото, което ти искаш да материализираш, но в добрия смисъл това означава, моето изкуство може да бъде добавено към изкуството на останалите. И така пласт след пласт. Не е ли това култура? Пласт след пласт да правим по-красив, по-богат свят, който е естествен за другите. Хайде, осмелявайте си. Щастлива, красива седмица. До скоро. Пишете ми
Благодаря ви за това, че разпространявате тези материали, че размишлявате, че отговаряте на тези въпроси, че пишете в дневника си и че правите по-добра реалност за околните. Ето това е и съдбата ми, това е отговорността ни към всички други. Хей, аз знам, че вие всички сте част от мен и обратното, и днес ще се опитам да направя всички по-богати с по-красивия свят. Аз ще добавя и моето изкуство всъщност е естествена част от тази реалност. Някъде човешка, някъде божествена. И мисля, че и ти можеш да направиш своя и моя свят по-красиви и по-добри. Харесваме се повече, нали? Аз да. Аз ни харесвам повече сега. Това е смисъл на изкуството и на осмеляването.